Здравейте! Ще приготвим ли една фокача полезе барезе заедно? Една рецепта от Бари с домачета, зелени маслинки, много риган. Първо искам да ви се оплача от днешния ден. И след което ще ви дам рецептата и да ви кажа някои дефекти, за да не допускате и вие същите мои грешки. Днес е 16 октомври. 2 дни преди пълнолунието. Така. Аз колкото повече не се интересувам от планети, звезди, слънце и луна, те толкова повече ме преследват. Преследват ме. Кафе няма да пия, но ще пия от моята хидратираща водичка. И да ви кажа, да ви се оплача. Вчера и онзи ден почивах. 2 почивни дни. Сутринта ставам в 5:30, правя си моята сутрешна рутина. В съкратен вариант. Отивам на работа. 7 без 20 вече съм на работа. Объркала съм смяната, трябва да съм втора смяна, аз съм там в 7 без 20. Добре, не за първи път ми се случва. Качих се на колата обратно, направих си кафе, качих се на колата, върнах си обратно. И тъй като днес дъщеря ми започва училище, частно училище, естетика, ново училище, започва. И аз, когато тя започне училище, правя такива рецепти, за да може тя да си носи там, нали, домашно приготвена храна. И идвам си тук и е така ми дойде идеята, бе, я да направя една фокача барезе. Нямам такава в канала, я да я направя, тя и бърза, имам 3-4 часа свободни, даже и 5 часа свободни да я направя. Намерих си рецепта, семоляри мачината имах малко, увеличила съм брашното, за да наглася. Нямах точните съставки, а вие в описанието на видеото и в първото коментар, че имате точните съставки. И бъркам фокачата, докато чакам да ми втасва. Публикувам едно видео за кекс биколори, като тези, този от кафетериите тук в Рим. Публикувам кекса, вместо да хвана видеото с озвучаването, аз съм хванала видеото без озвучаването и съм публикувала видеото без озвучаването. Добре, че се усетих и то бързо се усетих. Елиминира го, пак го качих. Добре. Втората случка за деня. Правя тази фокача. Между другото ми изглежда леко безсолна. В рецептата солте 7 грама на 300 грама брашно. Плюс 90 картоф. Значи 7 грама увеличете на 10 грама. Следващия път аз ще увелича на 10 грама. Изглежда ми леко безсолна. Дали солта ми този път не е... Не знам. Изглежда ми леко безсолна. Може би и от картофа. Знаете, че при мен е винаги много шумно. Съжалявам. Това е положението. Така е. И да вие ще я увеличите. Третата грешка днес, която ми се случи. Третата случка. То няма 2 без 3. Нали? Кой ме накара да сложа тестото в пирекс? Уж беше намазано с зехтин, целият пирекс беше. Няма никога да правите нещо тестено в пирекс. Не знам защо сложих. Аз обикновено правя фокача в правоъгълната тавичка, която си е отфурната. Този път реших да я правя кръгла и то в пирекс. Едва съм я изчегъртила отдолу, за да я извадя от тавичката. Ето, вижте колко хубаво се е опекла, обаче беше цялата залепнала, а отдолу си има зехтин. И отдолу и отстрани. Ето. Изчегъртила съм я, за да мога да я извадя от пирекс. Вижте, сега като полулуна. Снощи имаше една хубава бяла, чисто бяла, почти пълна луна. След 2 дни ще бъде пълна. Днес е 16, не знам на кой ден, в кой ден ще ви публикувам видеото, все едно. Да, така. Сега отивам да си взема момичето от училище и отивам на работа. Оплаках ви се. Днес е такъв ден. Джорно, но. Ден, не. Ден, но. Но има и такива дни. Благодаря на Вселената, че ми даде тези 3 грешки, които не са нещо, кой знае какво, нали, болка за умиране. Вместо да беше нещо по-сериозно. Оставям ви на рецептата и аз отивам да си взема детето от училище и да й нося едно голямо парче покача. И следват други такива рецепти, защото детето ми тръгнали на училище, аз ги правя. Чао! Първо си сварявам едно картофче, то ми е достатъчно. Тази фокача се прави с половината количество брашно и половината количество семоляри мачината. Тази семоляри мачината е един много фин гриз, твърда пшеница смляна на брашно. Имам 50 грама, така че ще увелича малко количеството на брашното.
Вие ще намерите точните съставки в първия коментар, както и в описанието на видеото. Премервам си водата, 190 грама вода, всичко мери, аз съм прецизна с рецептите. Не ползвам повече от 6 грама в тестата, знаете, който ме следва от много време, знае, че аз винаги намалявам маята в рецептите. В оригиналната рецепта бяха 10 грама, аз съм ползвала 6. Смачквам картофа на пюре, докато е още топъл, премервам си зехтина. И сега ще смеся двете брашна. Добавям водата, в която съм разбъркала хубаво маята. Тя си е починала няколко минутки. Тук няма истинско месене. Е така, с една дървена бъркалка ще бъркате, докато се съединят хубаво съставките. Слагам и картофеното пюре, което вече се е охладило. Зехтинат. И започвам да разбърквам. Това е месенето. В един момент вече нямах търпение да меся по този начин и обърнах тестото на плота. Няма да добавяте брашно, тестото е много меко и много лепкаво, но не съм добавила никакво брашно. Тази фокача иска висока хидратация и затова не се ползва повече брашно, отколкото е оказано. Слагам в един съд топката тесто, отгоре стреч фолио, отгоре една помощна кърпа, отива в фурната с включена светлина, без температура. Обикновено аз така си ползвам фурната, за да ми втасат тестата. И след около 2 часа и половина, ето че тестото си е удвоило. Вижте какво прекрасно тесто. И ето че сгреших да взема пирекса, защото ми изглеждаше, размерът ми изглеждаше подходящ. Тестото е така, ще му направим няколко прегъвания, като го вдигаме на високо и го пускаме и го прегъваме. Така няколко пъти, за да се развие глутеновата мрежа. След което го изсипваме в тавичката. Ползвайте една алуминиева тавичка, хубаво намазана с зехтин, обилно. И с пръстите, е така, оставяме отпечатъци. Отгоре съм поръсила с още зехтин, за да не ми се лепят пръстите. Много зехтин върви в тази фокача. Много зехтин и трябва да бъде висока, не повече от 1,5 см, а моята стана по-височка. Оставяме отпечатъка с пръстите, взимаме нарязаните домачета, е така ще изтискаме сока и ще ги набучкаме. Ползвала съм домати, колкото бяха указани в рецептата, но след това показах снимка на един мой клиент, който е дойде от Бари, и каза, че фокачата трябва да бъде с много повече домати и да бъде висока, не повече от 1,5 см, с много зехтин и много риган. Маслинки може да ползвате зелени, може да ползвате кафеникави, лилави, там лилавикави, каквито ви харесват, без костилки. Оставям да почине за още 30 минути. Поръсвам с зехтин, поръсвам обилно с риган. Това са си характерните съставки за тази рецепта. Слагам в фурната на 220 градуса, за мен е най-силната температура, за около 20-25 минути. Ето я, вижте я. Стана вкусна, за моя вкус леко безсолна. Аз обичам така да ми е по... да не ми е безсолно. И сега ето тук, вижте как се сражавам, за да я измъкна от дъното, където беше залепнала. За първи път ми се случва такова нещо. Но добре, так си я изядохме, хареса ни. Пробвайте рецептата. Ако не намерите семола или мачината, ще ползвате само брашно. И пак ще ви се получи много вкусна. Ето и аз като я видях отдолу, как е загоряла и залепнала, се почудих да публикувам ли това видео, да не го ли публикувам. И реших да го публикувам, да не го хвърлям на вятъра. Благодаря ви, че гледахте. Поздрави от Рим. Аз отивам на работа, а вие ще се вземете с рецептата. Ще се видим скоро в една нова видеорецепта. Чао! Приятен ден на всички!